В началото казах, но сега ще повторя за онези, които дойдоха по-късно, защото и те не би трябвало да изпускат нищо от богослужението, че днес ние празнуваме неделята на Реформацията. И казах също така, че ние сме длъжни да я помним винаги, но и винаги трябва да си задаваме въпроса какво всъщност празнуваме на този ден. И по какъв начин това, което празнуваме, е полезно за нас. Най-лесно е днес да ви представя една героична история и да говорим за триумф на писанието, на традицията, за триумф на вярата, на делата, за триумф на благодатта, на човешката воля. Може и да ви говоря, казано по друг начин, за триумфа на тези основни 4 соли на Реформацията. Сола фиде, единствено чрез вяра, сола грация, единствено чрез благодатта, солус Христос, единствено Христос и соли део глория, която сола няма как да пропуснем, защото всеки ден е пред нас, или поне всеки неделен ден единствено на Бога слава. Аз няма да ви представя една героична и триумфална история, защото не обичам, ще го кажа така, опростенческия подход към историята. Не харесвам превръщането и в идеологическа дисциплина, която борави с лозунги. Не одобрявам по-нататък превръщането и в агеографска литература, в жития на светиите. Характеристиките на тези, които прославяме, са преувеличени. Всички техни лоши качества са игнорирани, а лошите черти на техните противници са подчертани с още по-голяма сила. Историята е разказана в черно и бяло. Лишена от свят не е история, а агитация и пропаганда. Мисля си, че ние нямаме нужда от това днес. Мисля си, че ние хората никога не сме имали нужда от такава история. Но за голямо съжаление, именно такъв вид история е разказвана през по-голямата част от историята на човечеството. Трябва да подходим, скъпи брати и сестри, другояче. Поне към това аз ви призовавам. Не казвам, че в този свой призив съм абсолютно прав, но смятам, че е хубаво да го направим. Защото го дължим на себе си и ще кажа още нещо, дължим го паметта на онези, които са започнали това, което ние наричаме реформация. Фактите ни заставят да уточним, че е много по-вярно да говорим за реформации, а не за една реформация. Обобщаването под един знаменател на това, което се случва в Витенберг, Цюрих и Женева и на много други места. Поставянето, образно казано, на Лутер, Цвингли и Калвин в една компания не държи сметка за огромните различия, които съществуват помежду им. Не трябва да пропускаме от вниманието си, че така наречената контрареформация, като реакция срещу реформацията в рамките на Римокатолическата църква, е по съществото си реформиране на самата Римокатолическа църква. С едно важно различие. От контрареформацията не се появяват нови църкви. И още нещо. Реформацията не се изчерпва само с Лутер, Цвингли и Калвин. Нито с техните съратници и продължители, някои от които са много по-големи богослови от по-именитите си събратия. Не се изчерпва и с имената на Меланхтон, Бусер или Безер. Не се изчерпва с реформацията на континента, но обхваща и реформацията в Англия, която, лутайки се между различни крайности, намира своя среден път, своята вия медия чрез делото на такива богослови като Томас Кранмър, който обръща едното си око, образно казано, към реформацията на континента, а другото си око към традицията на ранната църква. Реформацията не приключва, ще кажем по-нататък, и с края на 16 век, а се простира и в следващото столетие. Аз бих казал, защо не и в следващите 2 столетия. С други думи, реформацията заговаря на различни европейски езици
и дават началото на различни национални протестантски църкви, които продължават по-нататък в историята си да култивират своите различия. Това, което започва като протест срещу индулгенциите, като една покана за академичен диспут от страна на Лутер, който според преданието е забил своите тезиси на вратата на Витенбергската катедрала, но за това няма еднозначни исторически потвърждения. Но дали ги е забил или не, това не е толкова важно. Пак казвам, това, което е започнало като протест и като покана за академичен диспут, протест предизвикан от една отвратителна практика, от една практика, която не може да бъде оправдана нито чрез Божието Слово, нито чрез човешката съвест. Продажбата на индулгенция. Това, което започва именно по този начин, без каквато и да е идея за отделяне и създаване на отделни църковни общества, се превръща в крайна сметка в нещо, което завинаги променя лицето на Европа. Европа, която след последвалите изтощителни и кръвопролитни религиозни войни, в рамките на които тя губи немалка част от своето население, никога повече няма да е същата. И ние с вас сме наследили именно тази Европа. И от последиците на това явление ние сме все още свидетели и в тях все още живеем. Ние наричаме себе си протестанти, без съмнение сме такива. Но ще ви попитам нещо. Колко от вас са си дали времето и труда да се запознаят с тезисите на Лутер? Колко от вас знаят срещу какво той въобще е протестирал? И ще ви кажа още нещо. Ако днес в някои протестантски църкви това понятие е изключително обширно, прочетат тезисите на Лутер, най-вероятно биха го помислили за заклет католик. Биха се изненадали, защото няма да открият в този текст онзи Лутер, който те самите са си изрисували. Този образ, който съществува в тяхното съзнание, а понякога и в героизираните биографии, няма нищо общо с Лутер, който ни поглежда и който ни говори много ясно, много категорично от своята професорска катедра в създадения отскоро Витенбергски университет. Говори ни по един начин, по който едва ли сме очаквали да чуем от него да говори. И ще продължа с въпросите си. Колко от нас, които се наричаме протестанти и се гордеем, че сме чада на Реформацията, колко от нас са си дали труда поне отчасти да познават поне някои от съчиненията на Калвин? Калвин в съзнанието на мнозина е просто един богослов, който поставя изключителен акцент върху безусловното предопределение. Но той не е само това. Калвин е един изключителен коментатор на Свещеното писание, който извършва своите коментари, ангажирайки църковната традиция, без да се колебае. Този Калвин познат ли ни е? Не. Защо не ни е познат? Защото той изисква от нас усилие. Изисква от нас да се откажем, дори ако щете, от нашите, пак ще повторя, опростени или дори опростенчески представи за това какво е представлявала Реформацията и какво са представлявали реформаторите. Какви са били техните оригинални цели. В крайна сметка, какво е многообразието и богатството на богословските идеи, на които те са носители. Превърнали сме наистина тези хора в герои на Реформацията, в борци за една или друга идея, с която радостно се идентифицираме. Превърнали сме ги обаче, за съжаление, в бледа сянка на тях самите, в рамките на същата тази черно-бяла история, за която стана дума в самото начало. Празнуваме днес това, което ни харесва в тях и щедро игнорираме всичко останало, което по някакъв начин не се съгласува с нашите сегашни убеждения, с нашите деноминационни различия. Днес ние трябва да си дадем сметка, че празнуваме не толкова делото на Реформацията, а именно собствените си представи за това дело. Празнуваме триумфи, за които знаем твърде малко и пренебрегваме всички останали последици, за които не искаме и да знаем. Можем ли да се наречем истински ученици на реформаторите, ако сме такива?
Аз бих казал не. И така, какво всъщност трябва да празнуваме? Трябва да празнуваме без всякакво съмнение смелостта да се поставят въпроси и да се изказва несъгласие, дори пред лицето на една крайна заплаха. Да празнуваме тази смелост, която поставя въпроси и изказва несъгласие, защото не може друго яче. Защото всичко друго би било противно на съвестта и на вярата, и на убежденията, и на самото съществуване на човека, който поставя тези въпроси. Ето тази смелост ние без всякакво съмнение трябва да празнуваме. Трябва да празнуваме смелостта да се поставя под въпрос съществуващия ред и да се пита кой или кои трябва да бъдат източниците на авторитет по въпросите на вярата и живота. Кой е истинският глава на църквата и че никой няма правото да приватизира за себе си тази функция. Защото глава на тялото е и ще бъде единствено и само Христос. Ние трябва да си даваме сметка, че поставянето на тези въпроси тогава не е могло да опази единството. И от двете страни аргументите са били изключително остри. Но когато вие спорите и когато желаете да произведете впечатление, когато желаете вашите опоненти да се замислят върху това, което казвате, да им се отворят ушите най-после, за да ви чуят какво всъщност казвате, тогава вие използвате крайни аргументи. Крайни аргументи, за да могат очите да се отворят и ушите да чуят. Спомнете си как говореше Христос. Наричаше своите слушатели, които идваха за да го изпитват, не защото искаха да чуят нещо от него, които искаха да го въвлекат в капана на собствените си въпроси. Той ги наричаше и лицемери, и змии, хиднини, и гробници варосани, защото той искаше да бъде чут. Искаше с силните думи, които изговаряше, да ги застави най-после да изоставят своето самомнение, своето убеждение, че единствено знаят истината и да чуят, да проумеят, че всъщност пътя, по който вървят, не е прав, че позицията, която имат, всъщност не е тази, която трябва да имат. Че в своето заблуждаващо и фалшиво самомнение те са отишли много встрани от това, което смятат, че познават най-добре. Закона Божий и волята Божия. Те в това време са използвани именно такива аргументи. Крайни. И когато се използват крайни аргументи, мирът няма как да бъде опазен в крайна сметка. Едните тръгват в една посока, а другите в друга. За голямо съжаление, в рамките на самата реформация самите реформатори не са могли да се опазят от тези крайни аргументи, които са противопоставили един на друг. И още в рамките на този 16 век, към който ние понякога поглеждаме като втори златен век след първия век на църквата, още в този 16 век, в рамките на самата реформация, има толкова много болезнени разграничения и гонения на едни нейни привърженици срещу други. Дори отнемане на човешки живот. И тогава ние се питаме, толкова ли бързо ние забравяме онова, от което се възмущаваме, и толкова ли бързо ние прегръщаме същото, срещу което протестираме, за да може нашата истина, т.е. нашето разбиране за нея, да бъде утвърдено. Затова, скъпи братя и сестри, аз ще кажа следното. Поставянето на тези въпроси тогава не е могло да опази единството, но не може да оправдае разединението. Ние трябва да признаем, че това разединение е факт. И това разединение е изключително болезнено. Това разединение стои пред нас и ние живеем в него и е нещо, с което по някакъв начин с Божията помощ трябва да се справим. Какво се случва? Вместо да се стараем да го преодоляваме, доста често ние, които се наричаме наследници на реформаторите, се задълбочаваме в това именно да копаем още по-дълбоки пропасти помежду си. И смятаме, че това, видите ли, е в духа на реформацията. Аз ще ви кажа,
Не, това не е в духа на реформацията. Ние сме предизвикани да търсим други отговори на въпросите, които реформаторите са поставили. Напълно легитимни и напълно в техния дух. И затова аз ви казах, че реформацията не приключва с 16 век и даже с 17. Тя продължава и в 18. Във века, в който този, който наричаме наш баща в вярата, с който свързваме началото на нашата методистка традиция, която се оформя в рамките на англиканската, подготвя себе си за своето служение като свещеник, чете изключително богат набор от съчинения, опитва се да върви по пътя на светостта, но се натъква непрекъснато на много трудности и разочарования от своите собствени сили, за да открие най-накрая при срещата си със същия този реформатор Лутер, че Бог е пожертвал своя собствен син и за него самия. И че благодатта е тази, благодарение на която светостта, правдата, живота в мир и радост са единствено възможни. Но Уесли не спира до тук. Той приема предизвикателството, което Лутер отправя към неговия житейски и християнски път, но вижда, че други крачки следва да бъдат направени. Че е лесно да противопоставим вярата на делата, но е много по-мъдро да ги съчетаем. Че е много лесно да противопоставим благодата на свободната воля, но е много по-лесно да кажем, че благодата е тази, която освобождава волята и дава всичко, което е потребно, за да може човешката воля да се превърне в един истински съработник на Бога. Че е много лесно да противопоставим писанието и традицията, но е по-редно да признаем, че всъщност ние, християните, винаги сме съществували в традицията и не можем да говорим за традицията отделени от нея. Ние с вас също имаме своя собствена традиция. И тя не започва с създаването на Варненската методистка църква и с нейното възстановяване и няма да приключи с нас. За традицията, впрочем, ние не можем да говорим отстрани, защото ние винаги живеем в нея. Защото традицията не е просто един набор от авторитетни мнения и тълкования на свещеното писание. Традицията не е просто някакви конкретни разрешения относно църковния живот и организация. Традицията е всъщност живия живот на църквата през всички векове, който е възможен благодарение на диханието или вдъхновението на Божия дух, което никога не е преставало в църквата. Това е животът, който никога не е преставал в нея, защото според обещанието на Христос, портите адови никога няма да им наделеят. Слава Богу, Уесли е проумял и това. В голяма степен ние можем да кажем, че той е успял да го проумее благодарение на традицията, в която самият той е израснал. Традиция, в която през предходния 17 век се възражда един жив интерес към християнската древност. Жив интерес към всички онези автори, независимо от тяхната принадлежност, вероизповедна принадлежност, които искрено се стремят към святост на вярата и живота. Затова и самият Уесли е разбрал, че лесно е да се копаят пропасти, но е трудно и благословено да се опитваш да намираш общото и да градиш мостови. Било ли му е лесно? Естествено, че не. Аз нямам намерение да ви разказвам героизирана история и за него, защото той има своите възходи, и своите падения, и своите големи разочарования, и моменти, в които е бил близо до това да се откаже, защото той, както всички ни, е просто човек. Въпросът не е да разказваме героични истории. Въпросът е да се вгледаме в живота на тези хора. Да се вгледаме в тяхната лична драма и, знаете ли, да се вгледаме не толкова в техните триумфи, които ние им приписваме, а в тези вътрешни мъчителни въпроси, които са се раждали в тях.
Защото когато тези въпроси са се раждали, когато са били споделяни с широката публика тогава, благодарение на книгопечатането, публиката е ставала широка много бързо. Тези хора са били принудени да извървят, да направят най-големите си стъпки на вярата. От това трябва да се учи. За мен лично много по-голям пример е примерът на Лутер, който вътре в себе си е смутен, защото той е чадо на едната църква и иска да остане такова. Но в същото време неговата съвест не може да се примири. Тази драма на мен ми е по-скъпа. Защото показва драмата на един човек, когото го е грижа за единението на църквата. Който съзнава, че времената са такива, че по-лесно е да се извадят мечове и да се пролее кръв. И това е, което се случва. Кръв, която по някакъв начин полепва и върху неговите собствени ръце. Но не това желае той. Много по-близък ми е Лутер, който е готов да се разплаче, когато му казват какво всъщност се е случило след като дворяните потушават селското въстание, което уж е вдигнато в името и в подкрепа на неговите идеи. Ето тези хора трябва да са му близки. По тези причини. Защо? Защото тогава в тези мигове ние откриваме в техния образ, в техния лик, лика на Христос. Затова те трябва да бъдат давани за пример, затова техните истории трябва да бъдат разказвани, но трябва да бъдат разказвани и с онези тъмни моменти на душата, в които човек се пита, прав ли съм, трябва ли да направя тази стъпка и какво ще доведе, до какво ще доведе това мое решение. Денят на Реформацията е нещо, което като ден и като празник трябва да продължи да ни насърчава да поставяме тези въпроси. Да ги поставяме не просто пред обществата и църквите, на които принадлежим, но да се научим най-напред да ги поставяме пред себе си. Смело да ги поставяме, но да имаме готовността и смело да им отговаряме, каквото и да ни струва това. Ето това е голямото предизвикателство на Реформацията, която винаги започва всъщност отвътре. Тя никога не може да започне отвън. Ние не можем просто да реформираме институциите, просто да ги приспособим. Ние не можем просто да дадем на хората Библията. Трябва да я научим да я четат, трябва да им помогнем за това как да я тълкуват. Трябва да ги насърчим да бъдат част от една общност, която ще им помага не да търсят някакво индивидуалистично удовлетворение на своите потребности, а да търсят общото благо, в което ще намерят и своето собствено. Реформацията продължава да бъде и днес за нас, със своето наследство, едно предизвикателство. Големият въпрос е дали ние правилно ще го разчетем и дали ние правилно ще го приемем. Днес ние, както всички останали християни, сме призовани да се молим непрестанно за единството на църквата. Защото сам Господ Исус Христос ни призова за това. За своята първосвещеническа молитва. Да, ние можем да преценим, че цялото това многообразие, което се е родило от трагичните разделения помежду ни, в крайна сметка в Божието провидение може да има и своя положителен смисъл. Защото се е разкрила по някакъв начин многообразната Божия благодат. Но това, пак казвам, не може да бъде оправдание за разделението. Ние трябва да осъзнаваме своята собствена вина в нашите местни общества, в начинът, по който ние се отнасяме и сме във връзка с останалите християни, в начинът, по който мислим за тях. Ние не можем просто да осиновим онази екзегетика или онова тълкуване на свещеното писание, което чете всичките истории за фарисеите и за бирниците като истории за католиците и протестантите. Нямаме право да ги четем по този начин. Не повече. Ние не можем да осиновим това тълкуване, което в умовете на ранната реформация е приписвала на тези злонамерени
юдейски царе, които са страняли от Божия път делата на римския първосвещеник. Да, може би аналогиите са били изключително очевидни и ние не бихме могли да оправдаем всички отклонения и извращения, но не бихме могли просто да осиновим безкритично едно такова тълкуване. Това, което днес ние можем да направим, е да се опитваме да осмисляме и да възприемаме наследството на Реформацията в духа на онази проповед на Уесли, която се нарича точно така. Икуменическата нагласа, а нейното оригинално заглавие е католичният дух. Духа, който ни обединява. Ако твоето сърце е право към моето, тогава подай ръката си. Можем да вървим по пътя си. Можем да разговаряме един с друг. Знаете ли кое е важното? Важното е не само да задаваме въпросите, но да сме в състояние да останем в диалог помежду си. Важно е да задаваме въпросите, но е важно също така, след като ги задаваме, да не излизаме от стаята, затръшвайки вратата зад себе си. Това е нещо, което днес ние като християни, които са призовани да си сътрудничат един с друг, не можем повече да си позволим. Да преоткриваме пътищата на единството помежду си е изключително важно. И ако празнуваме нещо днес, то нека да бъде това. Да имаме смелостта да се питаме един друг. Да имаме смелостта да се предизвикваме един друг дали стоим на правия път. Но да имаме и смелостта да останем в диалог помежду си. Защото всички ние, и едните и другите, в цялото свое многообразие, сме синове и дъщери на същия Бог и изповядваме като наш Господ същият Исус Христос. И същия Дух прави възможно нашето преобразяване, независимо от всичките различни пътища, по които ние вървим. Нека Господ да ни благослови. Амин. Нека да се помолим. Милостиви Боже, ние сме Ти благодарни, че през цялата църковна история Ти си показвал Твоята вярност, Твоята милост към нас. Благодарим Ти, че и днес показваш милостта си към нас и си снисходителен към нашите претенции, понякога, че знаем най-добре какво казва Твоето Слово, че знаем най-добре каква е Твоята воля, че знаем най-добре как църквата Ти да служи в този свят. Помогни ни отново със смирение да се върнем при Теб и да слушаме Твоите думи. Помогни ни с смирение да приемаме тези думи дълбоко в сърцата си и да съдействаме на действието на Твоя Дух, така че те да произведат изобилен плод в нашия живот. Помогни ни да търсим във всичко единството, а не противопоставянето. Колкото и трудно да е това понякога. В този час ние си изпомняме, Господи Боже наши, за всички наши братя и сестри, които са болни, които са по домовете си. Ти бъди с тях. Ти ги привдигай, Ти освежавай душите, Ти ги изцелявай. Молим Те да благословиш нашите църкви в църковния ни окръг, нашите църкви, методистки църкви в България и Румъния, която е нашата годишна конференция по целия свят, да благословиш всички християнски общества в този град и по лицето на земята и особено тези, които са принудени да свидетелстват за Теб и да живеят своята вяра пред лицето на насилието и смъртта. Помогни ни, Господи, да се сещаме за онези, които най-много имат нужда от Теб, онези, които могат да Те познаят чрез чашата вода или парчето хляб, което можем да им подадем в подходящия момент. Защото Ти не делиш човешките нужди на такива или инакви, а искаш да служим на хората и духовно, и телесно. Помогни ни да проумеем единството във всичко това и да не търсим разграничение в дейностите, които ние вършим като църква, но да знаем, че чрез всичко, което вършим, ние трябва да служим за благословение на тези, до които Ти ни изпращаш.
Оставяме се в Твоите ръце и Ти благодарим. Амин. А сега ще чуем изпълнение на хора. Те са ни приготвили една песен. Заповядайте.